И така продължаваме с иконите. Една от основните причини или иконите са наричани книгите на неграмотните, на неуките. There are about three reasons for icons officially for the church. Официално църквата изтъква три причини за иконите. The books of the unlearned. Те са книгите на неуките, на нечетящите. The commitment to matter and the creation. Посвещението на материята в творението. And the third would be got out of my mind. Излезе ми от ума. The connection between the icon and the original. There is a connection. Връзката между иконите и оригинала. Okay. Which original? The what the icon points to. Връзката между иконата и това, което тя изобразява. Първо, иконите са книгите на неуките. I was looking at some of the on the iconoclast. I was looking at the iconodule. I was looking at some of the icons that were there which show you or should show you the gospel. Гледах на иконостаса някои от иконите, които би трябвало да ви казват благовестието. But if you don't have words, the pictures don't mean. Обаче ако никой не ви го разкаже, т.е. нямате думите, не можете да го разберете от картините. I went to a service once where they had this guy doing a mime. Бях на едно богослужение. Веднъж на богослужение имаше пантомима и мимът представяше благовестието. So the mime does this. Той прави така. What does this mean? Какво значи това? The cross. Okay. How do you know it means that? Откъде знаете, че значи? Because you heard it. Защото сте чули за кръста. Но ако никога не сте чували, какво значи това? Okay. So I surrender. Yes. Well, yeah. Може да значи предавам се. I need my clothes dry. I don't know. You know, so it can mean anything. So the idea that symbols can bring more truth or truth. Символите могат да носят смисъл без думи, това не е вярно. Думите носят смисъла. Secondly, there is a line of thinking, as I said, that icons link. When you go and you kiss the icon and worship the icon, you are actually that icon is linked. To what it represents in heaven. Когато отивате и целувате иконата, всъщност тази икона има връзка с това, което изобразява в небето. И така вие се свързвате с тази реалност. And so there are strict rules about how you make the icon because it is a connection into the heavenly realm. Затова има строги правила как се иконопис, защото точно заради тази връзка. In fact, there are stories if you read books on icons about how icons finish themselves. They were starting to be made. Има истории, които говорят как иконите се довършват сами, нали? Някой започва да ги пише и те се завършват сами. Because of this connection between the icon and the original. Заради тази връзка между иконата и изобразеното от нея. И ние като реформатори можем да кажем, ние имаме пряк достъп до Божия престол. Ние нямаме нужда от нещо, което да ме свърже да направи връзката между мен и Христос.
Now, what about worship and veneration? All right. А какво да кажем за това покланяне и благоговеене, или не знам как ще ги разграничим тия двете думи, дето значат едно и същото. Нали? If you speak to somebody, ако говориш с някого, or even by the Seventh Ecumenical Council in 787, Nicaea 2, дори през 787 година на Втория Никейски събор, it says there, we Orthodox never worship icons, but they do reverence. И тогава се казва, че православните не са се покланяли на иконите, а са ги почитали, да. Okay. Отдавали са им почет. And that idea comes out consistently. И тази идея постоянно излиза, изтъквана. So if you ask them, they will say, we never worship the icons, we just reverence them. And it's okay to reverence them, it's not okay to worship them. И ако ги запиташ, те няма да ти кажат, че им се покланят, а само, че им отдават почет. И че е нормално да се отдава почет на иконите. Alright, so what then is some of the reformed responses? Какъв е отговорът на реформаторите? Well, firstly, Calvin does say, and this is interesting, he says there is a correlation between the heavenly realm and the earthly realm. Първо Калвин казва, да, има връзка и съответствие между земната реалност и небесните места. In fact, there are a lot of reformed theologians now looking at that. What is the relationship between the creation and the things symbolized in the creation and the heavenly realm? Много реформатори говорят за тази връзка между това, което е на земята и онова, което символизира в небесата. But at the same time, но в същото време, Calvin clearly rejects the Second Council of Nicaea. Calvin съвсем ясно отхвърля решенията на Втория Никейски събор. Okay. Calvin gives two reasons. По две причини. He says, firstly, the reason why we don't give any images to God is because God has forbidden it. И той казва, първата причина да не изобразяваме Бог е защото Той сам го е забранил. And because it takes away from God's glory. И защото така отнемаме от Неговата слава. Okay. Лишаваме го. Isaiah, he quotes Isaiah where it says that the majesty of God is defiled by images. Той цитира Исаия, където пише, че Божието великолепие се опетнява от изображенията на Бог. And he points you to Paul in Acts 17:29. И посочва Павел в Деяния 17 глава, 28 стих. When he says, "For then we are the offspring of God." Където той казва, 17:29. А ние сме като сме Божий род. И така като сме Божий род, или ние сме Божие потомство. Shall I read all the 29? И така като сме Божий род, не бива да мислим, че божеството е подобно на злато или на сребро или на камък, изработен с човешко изкуство и по човешки замисъл. All right. And the Westminster Confession, if you look at the Westminster larger catechism, и в Уестминстърската изповед на вярата, ако погледнете подробния катехизис, also rejects idols. Също се отхвърлят идолите. Now, what is interesting, though, но интересното е, and it has been pointed out by a few people, то е изтъкнато от няколко човека, is that all the proof texts which reject idols are normally Old Testament proof texts. Че всичките текстове, чрез които се отхвърлят идолите, са все в Стария Завет. And the problem is the orthodox position is that
Yes, in the Old Testament it was idolatry, but now in the New Testament it's allowed. И аргумента на православните е, че да, в Стария Завет това е било идолопоклонство, но сега в Новия Завет е позволено. Okay. So the argument has to be more subtle sometimes than it's put forward. Така че аргументът трябва да е по-хитър, когато се изтъква, или по-добре обмислен. The first thing that the reformers will point out though clearly is that the scripture is silent when describing Christ's appearance. You don't get any descriptions. Първото, което реформаторите изтъкват като аргумент е, че писанието мълчи за начина, по който изглеждал Исус. Okay. Isaiah says, Исаия казва, no form or special looks. Исаия казва, че не е имал да, благообразен вид, който да го гледаме. The same thing is true when you look at the resurrection body. Това е същото, когато погледнем възкресенското тяло. There's a mystery about how the resurrection body is portrayed. Има една загадка, загадъчност в това как е описано възкресенското тяло на Исус. So for both of those reasons and because of the fear of idolatry, и по двете причини, поради двете причини и страха от идолопоклонство, реформаторите отхвърлят всякакъв вид икони. They also reject any idea of a distinction. They reject the distinction between dulia and latria. Освен това, отхвърлят и това разграничение между покланяне и почитане, да го кажа. Okay, and Calvin is very strong. Калвин е много силен. He says if you just change the name of what a crime is called, that doesn't suddenly make you innocent. Ако промените името на престъплението, това не ви прави невинен. Yeah, if I kill you, it's still murder, even though I call it by some other name. Ако ви убия, това си е убийство, дори да го нарека с някое друго име. And he illustrates that there's no distinction between dulia and latria in a couple of ways. И той илюстрира, че няма никаква разлика между поклонението и почитането. When John in the book of Revelation bows before the angel. Когато Йоан в Откровение се покланя пред ангела, John was a Jew, right? Йоан е юдейн. And he knew that he could only worship God. That was и той знае, че трябва да се покланя само на Бога. So he didn't fall down in front of an angel and say, I'm just venerating the angel. I'm not really worshiping. Той не се поклони на ангела, всъщност не направи поклон пред ангела и да каже, аз не се покланям, само ти отдавам почет. And Calvin says, you know, that's a clear case. If you wanted to make a case that John could have said, I'm just venerating the angel because it's proper to venerate the angel, but I worship God. The angel says, get up. Worship God only. Йоан не прави това разграничение, нали, че всъщност само отдава почет на ангела, а пък иначе се покланя само на Бога. And you get the same thing with Cornelius and Peter. Същото се случва с Корнили и Петър. When Cornelius sees Peter, he you could say, oh, he just venerated Peter. He didn't worship Peter because he knew Peter was just a man. But Peter says, get up, go. Корнили, когато се поклони на Петър, Петър го спря и каза, изправи се. Тогава Корнили не направи уточнението, че само му отдава почет, а не му се покланя. Същото не е по отношение на почитането на паднати герои или нещо друго, понеже се прави разлика. Когато има, примерно, почитане на героите за свободата, не е също, почитането не е поклонение, поклонението е една интеграта на тези. Isn't, for example, these holidays when you honor the heroes died for the freedom of your country, the national heroes, when you
So Calvin says there's a difference between civil honor. Има разлика, казва Калвин, между гражданската почет и религиозната. Петър може да отдава, провери или Корнили на Петър. So Cornelius could have given civil honor to Peter. You know that's not what's happening. Знаеш, че не е така. All right. Че не пише така. So Calvin actually does make a point. He says civilly we can honor somebody and that's okay. We can honor them. Светска обстановка ли, ние можем да отдадем почет на някого и това е добре. Но не можем да им отдаваме никакъв вид религиозна почет. Калвин казва, Peter forbade Cornelius, Петърът забранява на Корнили, because men can never distinguish or choose between the worship of God and the creature. Защото хората не могат да правят разлика между поклонението на Бог и на същество. Because when they do, they will transfer to the creature what only belongs to the creator. Защото тогава тази почет ще се прехвърли на творението, когато принадлежи единствено на Творец. Now the other argument, remember I said, was the commitment to matter. Другият аргумент за иконопочитанието е if we don't have idols or we don't have icons, then we are not if we have icons, we are committed to matter. We must show that God is committed to this physical universe. Instead of commitment. God wants matter to be redeemed. Иконите всъщност ни показват, че Бог иска да изкупи материята и материята. And what they would say is that the reformers actually what they do is they separate, they're dualistic. They separate the spiritual world from the physical world. И по този начин те всъщност проявяват дуализъм, защото отделят духовния от физическия свят. In contrast, за разлика от тях, right, when they make an icon, they're showing how God wants the physical to всъщност, be redeemed. Но като се направи икона, тя показва как Бог иска да изкупи и физическо. Here's a quote for you by John of Damascus. Ето един цитат от Йоан Дамаскин. John has deified matter. God has deified matter. Бог има обожествена материя. Okay. Making it spirit bearing. Което е преграда. Where is the place? Why don't you just come and read this and see if you can translate it for me, so it's a little bit fastest. Yeah. God, Бог е обожил материята. Обожествил. Направяйки я приносител на духовност. И ако една плът е станала средство на духа, то тогава, въпреки че по различен начин, може и словото и картината да станат. Now, one thing is, in certain types of Christianity, there is a dualism that comes across. В определени видове християнство наистина има дуализъм.
It's this type of Christianity that just wants to be saved away from your body and go to the Lord, but has nothing to do with the body or wants little to do with the body. Това е този вид християнство, което иска да се спаси и да отиде при Господа и да няма нищо общо с тялото. Okay. Now, but on the other hand, но от друга страна, what do we look forward to? The resurrection of the... Какво очакваме? Възкресението на телата. The new heavens, the new новото небе и новата земя. Okay. So biblically speaking, all the reformers were looking forward to resurrection. They were looking Библейски казано, всички реформатори очакват възкресението, новия си дом. Actually, it's interesting too if you look at a lot of Dutch painting. Интересно е, че ако гледате много холандски художници, A lot of the painting suddenly became very what they call Dutch realist style. Има едно течение холандски реализъм. You know, I mean, what all of the icons look like? I'm standing there holding my thing, I'm doing this, I got a halo around my head, right? It's not realistic. Как изглеждат иконите? Те не са реалистични. Стоя така, имам ореол. And yet with the Puritans when they sort of going through and studying the scriptures, They brought back art which was realistic. They would paint somebody the way they actually looked. Пуританите всъщност се връщат към изкуството и рисуват хората така както са изглеждали, реалистично. So which of those two, if you looked at those, which is more honoring to what God has done in the created universe? Кое отдава повече почит на онова, което Бог е сътворил във вселената? Реалистичната картина или стила на иконите. But the greatest thing though is again that the idea of the word of God. Christ is the word. Но отново най-важното е идеята за Божието слово. Христос е словото. And so that commitment has always been within the reformed commitment of the word of God over icons. Icons are idolatrous. Това е И това винаги е изтъквано, че Божието Слово е над иконите. Те са идолопоклонни и не ви помагат. И поклонението в църквата е възможно най-просто. Просто не защото ние не обичаме, не харесваме материята, а защото не искаме разсейващи фактори, когато се намираме в присъствието на живия Бог. Това е основният аргумент. How many sacraments do you have in the church? Now we're going to worship them too. How many sacraments do we have? Колко таинства имаме? Не, колко таинства има в православната църква? Seven. Okay, all right. What are the seven? Can you Кои са седемте сега? Може ли да ги изброите? Венчание, покаяние, marriage, repentance, anointing, water sprinkling or what? Baptism, it's called. No, it's another thing. Okay. Different from the baptism. Chrismatic? No. I've got baptism, chrismation, Eucharist, repentance, holy order, matrimony, anointing of the sick. Marriage. Той май няма водосвет. That's the anointing of oil by the Spirit. Миро, помазван. And ordination. Holy orders. That's holy orders, ordination. Okay. All right, let's look at some of these quickly. You have seven sacraments. И така, имаме седем таинства. And each one brings a special grace unique to that sacrament. И всяко от тях носи специална благодат. All right. Уникална за него. So, baptism. Кръщение.
How is baptism to be administered? Как трябва да се отслужва кръщението? If I want to go and join a Ако отиде някой иска да бъде член на църквата или да влезе в църквата, да се присъедини към църквата. The Orthodox, you mean? He needs to have a kind of he needs to have a man to be with him. I don't know the word as a spiritual parent. Godfather. Mm-hmm. Okay, that'll work. He needs to reject 3 times from Satan. Okay. Baptism is in the name of the Father, the Son, Holy Spirit. Кръщението е в името на Отца и Сина и Святия Дух. Do you immerse or do you sprinkle? Потапяте и с потапяне или с поръсване? Pouring. I'm talking about Orthodox. Pouring water. I still pour because I thought you did, but the stuff that I was reading was talking about full immersion. Нещата, които той е чел, е за пълно потапяне. You have babies and only their legs, they are immersed in the basin. А възрастните само краката май. All right, and it's done normally 3 times. И се прави 3 пъти. Right? Now it's interesting in the PCA in my denomination and in other denominations it's done once. Why is it done once? I did a baptism last weekend. Миналата седмица отслужих кръщение и в моята деноминация се прави само веднъж. And I baptized, I'm sitting here trying not to drop the baby. Държа бебето и се опитвам да не го изпусна. And I baptized But once in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Но само веднъж в името на Отца и Сина и Святия Дух. Why would I have done that once? Защо само веднъж? Защото е в името на Отца, Сина и Святия Дух. In Orthodoxy they would baptize in the name of the Father, in the name of the Son. В православната църква се прави в името на Отца, в името на Сина. Да, в името на Отца, на Сина и на Святия Дух. And this thing started in the 9th century. Okay. Три пъти. This formula for baptism is... So if I do get baptized, what happens to me? What are my rights? What happens? И ако се кръстя, какви са моите права? Какво се случва с мен? You become Christian. I become a Christian, right? There is a correspondence between the sign and what actually happens. Така че има съответствие между белега и това, което се случва. All right, and that sign means that I am fully forgiven and that will happen automatically, right? И този белег на кръщение значи, че на мен ми е напълно простено и това става автоматично. And they even when it's a baby or the priest emphasizes that the baby is newborn. Right. At the moment of baptism. Okay, baptism is normally related to chrismation. Кръщението обичайно е свързано с Това какво е? Като конфирмация. Не. With the anointing with oil at the same time. That's right, yeah. Yeah. Yes, no, yeah. Yeah. What's, so the anointing, chrismation, the anointing with oil. So you baptize and you anoint with oil. Така че кръщаваш и помазваш с миро. All on the side of the cross. В
формата на кръст. Okay. In order that the spirit might become upon the child and they might become a full member, за да може духът да слезе върху детето и то да стане пълноправен член от тялото. Okay. And then thirdly, we come to the Eucharist. И на трето място стигаме до причастието, Евхаристията. Може и да го каже. He says before the Eucharist you need to repent, to have to confess. If it's a child, no, because I was doing like a child, but yes, if it's a chrismation can be used to cover that, yes. След кръщението няма веднага след кръщението причастие. Do you? Do you mean in one service you have the baptism, chrismation? Yes, he confirms this. Yes, that's right. Yeah. Да, той е прав, нали, че това става в един, на едно и също събитие. If I'm apostate and I'm coming back, then I don't have to be rebaptized, I can just be chrismated again. Ако съм отстъпил от вярата и се върна в църквата, не е нужно да бъда кръщаван, но да, помазан и да получа причастие. Okay. So now we have the giving of the sacraments. Даването на тайнствата, отслужването ли? The Roman Catholic Church teaches transubstantiation. What is transubstantiation? Католическата църква учи на трансубстанциация. That the bread and the wine are the real. Претворяване. А другото как е? Той казва, че е претворяване. The bread and the wine in the moment when the priest service. No, there's a little bell. There's a little bell when they ring the bell, that's when it changes. Има звънче и когато звънат за звънчето, тогава те се претворяват. That's when the magic happens. Тогава се случва магията. So although it looks the same, the inner quality has changed and it actually becomes the bread and the wine. Now, why do I ask you about transubstantiation? Защо ви питам за претворяването? Does the Eastern Orthodox Church believe in transubstantiation? Вярва ли православната църква в претворяването? Probably no. So probably no. Mm-hmm. Actually, the word is used. The word is used. Думата е използвана. At the same time, they said we are going to use the word transubstantiation, but we're not going to define it. Казват. We're not going to define it. Ще използваме думата претворяване, но няма да й дадем определение. Не, всъщност да, определение. Всъщност претворяване, но не по същност, не по субстанция. Просто облагодяване на тези дарове, така че да станат благодатни и да носят силата на тайнство. Без субстанция за промените. He said that they say there is change. The elements are changed, but not in substance, but they receive grace in order to. Yeah, let me tell you what the this is a quote from the Longer Catechism. Това е цитат от подробния катехизис. From the authorized by the Russian Church. Издаден от руската църква.
How are we to understand the word transubstantiation? Как трябва да разбираме думата претворяване? The word transubstantiation is not to be taken to define. Думата претворяване не трябва да се използва за определяне. The manner in which the bread and the wine are changed. За определяне на начина, по който се променят хляба и виното в тяло и кръв на Господа. Защото никой не може да разбере това, освен Бог. Но само толкова се отбелязва или обозначава, that the bread truly, really, substantially becomes the very body of the Lord and the wine the very blood of the Lord. Но толкова ще отбележим, че хлябът наистина реално и в субстанция се превръща в самото тяло на Господа, а виното в самата кръв на Господа. And this is by the unsearchable work of the Holy Spirit. И това става чрез неизследимото действие на Святия Дух. Alright. They also would say in Christ's sacrifice, in the incarnation, the Last Supper, the crucifixion. In Christ's sacrifice, his incarnation, his crucifixion, his resurrection. В жертвата на Христос, неговото въплъщение, смърт и възкресение, are not repeated, but they are made present. Те не се повтарят, но присъстват. Okay. So they're not saying like the Catholics do, we're re-sacrificing. Така че православните не казват като католиците, че Христос отново се жертва всеки път при месата. Okay. But the whole idea is that the eternal things become present at that moment. Цялата идея е, че вечните неща присъстват в този момент на отслужването. Okay. Then we have confession. Very quickly, I'm going to do what. После имаме таинството изповед. All right. In the sacrament of repentance, your post-baptismal sins are forgiven. При таинството изповед, вашите грехове, извършени след кръщението, се прощават. Okay. So it's the same thing. You want to be baptized a little bit later if you were in the early church, so you could get rid of much, and then you have to go for penance or repentance. Като както говорихме за това, че трябва да се кръстиш възможно най-близо до смъртта, за да не направиш грях. Taking upon yourself the thing of a priest is a sacrament. Ръкополагането да в свещенически сан също е таинство. Matrimony is a sacrament. Бракът, венчавката е таинство. And the reason for that is it requires a special gift. И причината да е таинство е, че е нужен специален дар или дарба. Of grace so that you can remain married. Специална дарба, дар на благодат, за да останеш женен. True. There's some stuff here that I like, you know. Има неща, които ми харесват тук. Now here's a quote that I do like, because anointing the sick. Anointing the sick. Помазване на болните. All right, now this is again for them it's considered to be a sacrament. Отново това се счита за таинство. But this is actually a very good quote. Но ето един много хубав цитат. He says, in anointing the sick, it has two faces. При помазването на болните има две страни. One face is или две фази. Face. Turn towards healing. Face, you mean this? One face. Mm-hmm. Yeah. Two faces. He looks in two две different страни. Directions. Има две страни или две лица. One face is turned towards healing. Едното лице или всъщност едното очакване за изцеление.
The other is towards the liberation from illness by death. А другото лице е очакването за освобождение от болестта чрез смърт. Because you know, when you anoint somebody, and we don't do it as a sacrament, no. Когато помазваме, ние не го правим като тайнство, но в Яков се пише за помазването на болните. You know, we're all sitting there praying, Lord, keep this person, make them healthy, bring them back to us. Ние се молим, Господи, дай здраве на този човек, върни го при нас. And Jesus is praying to his Father in heaven, Lord, where they are, may they be where I am. So he's praying maybe, because that's what it says in John 17, right? Исус в Йоан 17 глава се моли, Отче, нека те да бъдат там, където съм аз. Okay. So, you know, sometimes when we're praying, we're not praying for the same thing as the Lord Jesus Christ is praying. Понякога, we want the saints to be with him. Понякога, когато се молим, не се молим точно с думите, които Исус моли Отца. All right. So let me just go quickly. You've got the seven sacraments, the reformers, like the Roman Catholic Church, the reformers така, came together. Православни... And they said there are two sacraments. Православните имат седем таинства, реформаторите се събират и решават, че са две. All right. But vitally important that the blessings of the sacraments. Но една много важна разлика е, че благословенията на таинствата, от таинствата, не идват от никаква промяна в нещата, нито чрез благославянето от свещеника, благословението идва от това, че се приемат с вяра. And the reason for that, и причината е, is that the sacraments are visible promises. Let me explain. Че таинствата са едни онагледени обещания. You know how you can read the book and it gets you the information and then maybe you go see the movie. Знаете, че може да прочетете една книга, или пък да отидете да гледате филма по книгата. It's the same story. One you've read, the other you've seen. Същата история, която всъщност можете да видите на филм. And for the reformers, that's what the sacraments are. За реформаторите таинствата са по същия начин. Това са същите обещания, but in visible form. Но онагледени, филмирани един. And like all of God's promises, we receive them by faith. И като всички Божи обещания, ние ги приемаме с вяра. Okay, so there's nothing magical, there's nothing like that. Няма нищо вълшебно, загадъчно, мистериозно. All right, we have another 15-minute break and we have 1 hour and I'm going to go through in detail the reformed understanding, for example, of the Lord's Supper. И сега след 15-те минути почивка ще разгледаме реформаторското разбиране за Господната трапеза. Okay. So, let's have a break 15 minutes and then we've got 1 hour to go through and I'm going to particularly go through Ridderbos because I really do like Ridderbos and his understanding of the sacraments.